принципите на правовата държава, защото няма справедлив баланс между обществения интерес и правата на собственика. Тази разпоредба не може да се приеме нито като санкция в едната или в другата част. И говоря за отнемането на МПС-то или за присъждане на равностойността и поражда множество проблеми, поради което сме ходили на обучение и между нас е коментирано, че е правен нонсенс и правен абсурд и ще последват дела срещу съда. В тази връзка магистратът е отправила искане до Конституционния съд за произнасяне по едно от делата. Самите престъпления не са тежки по смисъла на закона. Законодателят е предвидил лишаване от свобода, глоба и лишаване от право да управлява моторно превозно средство. Наред с тези три наказания, алинея 5 вече привнася един вид квази санкция, конфискация, която реално не е конфискация, тъй като това не е средство, а е предмет на престъплението. Отделно, ако не е собственост на деца, предвижда присъждане на равностойност. Такова правно понятие няма в наказателния кодекс. Миналата година в районен съд Свиленград са били гледани 37 дела срещу шофьори, употребили алкохол или наркотици преди да се качат зад волана. По-голяма част от тях са завършили със споразумение, като хората са били съгласни или да се отнеме моторното превозно средство, или да им се присъди левовата му равностойност. Голямата си част дейците са предимно водачи на трудов договор. Тогава МПС-то е собственост на фирма и стойността е огромна.